сега ще ви изпея още една моя песен. Тя се казва "Дете", текстът е мой, музиката е на Влади Нетков и аранжимента отново е на Денислав Стойчев. Ядосан ли си, кой те нарани? Не страдай, вероятно бил е уморен и е имал нужда да поспи. Изпей ми нещо, да, сега. Срамуваш ли се? Хайде спри. От нам тук няма нужда, знай. Обичам те какъвто си. Ще си построим.